Ако просто чакаме щастието, наистина то едва ли ще дойде само. Щастието трябва да се търси и да се гради. Затова ние издирваме и ви предлагаме различни рецепти за щастие, споделени от успели, стойностни хора. Ето сега още една. Казват, че всички щастливи двойки си приличат. Но всяко правило си има изключение. Сега ще ви запознаем с двама души, които са щастливи по-своему. Писателката Бойка Николас и нейният съпруг. Бойка е испанист, специализирала литературна критика и испано-американска литература. Управлява неправителствена организация със седалище в Мадрид и София. Титуляр е на Академия за езиково обучение. Нарича собствената си рецепта за щастие методът БОБ. Благодаря, обичам и прощавам. Споделя го с радост, както с читателите си, така и с нас сега. Първата е много трудна, да простим на себе си. Втората прощавам на другите. Третата поема 100% лична отговорност. Щом сме с този човек, щом сме с тези колеги, щом сме в тази работа, 100% лична отговорност. Четвъртата благодаря, обичам. Във всяка минута и секунда от нашето съществуване проявявам разбиране. Това е така наречената емоционална интелигентност. Аз действам. Това е разликата между действие и реакция. Ако някой ни обиди и ни каже колко си гаден, да му кажем не, ти си гаден, а да помислим защо ни го казва и да не реагираме, а да действаме. Това е много важно. И една от най-важните за мен, стъпка номер 7, аз съм, или как да определим своята мисия в живота. Аз съм. Да правим това, което сме, което ни прави щастливи, а не да изхожим от това да имаме. Всеки в живота има уникална дарба, уникална мисия. Аз съм усетила, че моята мисия, все пак аз съм преподавател, моята мисия, това, което на мен ме прави щастлива, е да уча хората, да им помагам. Всичко е в главата ни. Абсолютно всичко. Няма действителност, която да е извън нашата глава. Аз се бях върнала преди години от Латинска Америка, от Манагуа, там бях шеф на катедра по испански, преподавател. И там мъжете някакси по друг начин се отнасят към жените, се им казват хубави неща, принцесо, кралице и милички неща. А дойдох тук, като паркирах и нещо такова, ми казваха: овца, какво правиш, внимавай. Много грубо отношение, нали? Аз съм паркирала и някой така иска да си сваля прозореца и аз съм се нагласила да ми кажат някой хубав комплимент. И той: овца, какво си направила? Ще щупа стъклата и страшно се или нещо там. Ще махна номерата и аз много се изненадвах от това отношение на мъжете към жените. 98-99 идваше една, Бог да прости, страхотно, много познаваше, гледаше на кафе, с Недя се казваше и тя ми казваше винаги, че ще срещна голямата си любов навън. И аз каза: няма да бъде тук, ще бъде навън. И аз стегнах куфарите и заминах и така и стана. Аз бях в Мадрид много отчаяна, нали, в търсене на, защото всички готови пари, с които събирах, нали, от школата, там много бързо друг е стандарта, много по-скъпо и просто заминаваха с светкавична скорост. И изведнъж, и като всички ми казват: нямаш папелес, нали, нямаш документите, не си никоя, и много така бях отчаяна и на една от спирките на метрото в Мадрид, Принципе де Вергара, чувам българска народна музика и мисля, че халюцинирам. И пак не мога да повярвам, приближавам се и виждам, нали, музиканти и разбира се, един много симпатичен гайдар, свири на българска гайда и така. Спирка Принципе де Вергара, 99-та година. Там свирихме, беше в метрото и минаха и ни оставиха пари, там се заговорихме, тя ни остави 150. Няма да забравя, така се заговорихме и така се запознахме с нея. Но съвсем друго е да останеш като емигрант, просто е брутално, бих казала, трудно, наистина. Как се отнасят испанците към нас? Какво ги притеснява в българите? Значи, ако са ниско квалифицирани, добре, защото испанец е колонизатор, испанец е свикнал и има нужда от хора
ниско квалифицирани, които да му помагат. Домашната работа в селското стопанство. Испания, за разлика от Съединените американски щати, не приема и не е така отворена към високо квалифицирани емигранти. Аз съм завършил от 96-та година. Семил Филип Кутев беше тогава, не като сега, както се казва. Завършихме и нямаше работа. И на първото турне, на което отидох, беше Испания. Там реших да остана. Останах и започнах да свиря в метрото, защото нямахме документи. От началото започнахме да свирим само народна музика. След това обаче почнах да свиря келтска музика с музикантите и всичко се преобърна. Ние почнахме да свирим тяхната музика с гайда в метрото и изкарвахме си добри пари. Как звучи една испанска мелодия с гайда? Много добре. Кое те прави щастлива? Истински. Истински щастлива ме прави да бъда с семейството си, да пиша и да преподавам. Наистина, много. И да бъда сред природата. Много обичам тези неща. Така се зареждам много. И също много съм щастлива, когато слушам Пламен да свири. Много ми харесва.